Сега ще започнем нова шок поредица, в която в тази разлика нямаме по едно ниво. Отиваме към так, няма какво да се чудим. 10 номер, мале. Не питайте, що сме си казали, вече мира. Това ще е малко по-дълго шок. Можете да напишете долу в коментарите дали искате по-бързо да ги правя шоктове, като ги обработвам. Или просто така да стоят, за да гледате по-внимателно геймплея като цяло. Да изрязвам ли скрешените от... Като цяло доста неща можете да напишете. Според мен ще е добре да изрязвам грешните опити, фейловете. Но това вие ще го прецените. Като първи шот нищо няма да пука. Първо ниво минато. Бай-бай.